Денес правиме фритата аламен. За почеток, три пиперки в разни бои. Я ги нервах овие, а и са доста добри. Топ, ги сецкам на коцкички. Фритата ти отвари много лесна да ги. Много бързо, много кул, башка не е захтерна. Можеш да си го ставиш изгорена и си цепаш, си гледаш телевизия, око не ти трябва. Кършам 6 яйца. Яйцата ги матам с жица. Добро ти ги на тепата. Доторам около 50 грама йогурт. Още малце миксата. Яйцата спремни, идат на страна. Следен чекор, 200 грама димена сланина. Яйцата на шнитови. Кога поминете на средина сланината. Младо кромича. Сит много сецката, само перцата и треба ради боичка. Тавчето за пръжение, най-големото, го ставате на ригва, да се загрее. Шири патлиджанчиня, 5-6, ги сечкате на половинки. Маслиново во тавчето, малце, се подпишувате. Ги ставаме пиперчиня, само да ги фатим малце огън. Колко да не видат сирови. Сол, црн пипер. Кога видите задоволни са боята на пиперчиня, ще ги пържите. Взимате тава, кога ще планете да я печете в фритатата. И аз имам коцкаста тава и пазим, що е много битно. Значи, фритата, порано яко ще съм си я правил, първо я пържиш, па я ставаш варена. Е, от Делиманова нема това. Тук я сипаш све комплет от тавчето, го шибаш варена, па що пече исто толкова добро до сдоле, като що пече до сгоре. Фритатата е джамп. Пиперки да са готови, ги сипам. И следно, за пържене иде сланинчето. На по-як огън, значи на тройка, на най-яко, чисто само колко да го фати огън. Сланина спремна. Уф, ама е жешко денес. Пиперките тук седете и ги разпоредите. Яйцето го сипувате полека. Ако го сипете бързо, ти ги разтърга по страна пиперките. Наредте сланинчето. Младово кромиче иде цело, го наросувате сегде под еднакво. Шири патлиджанчињата, ги сбърцувате убаво да потонат. Само изсечениот дел да гледа нагоре. Тој ќе се запече, нема да изгорат, не се плашите. Козјо сирење. Значи, ми треба едно 200 грама. Не го сецкаме, го кршиме. Не рамномерно. Ова иде урерна на 200 степени, го пратите. Значи, не повеќе од 10-15 минути. Не повеќе. Фритата спремна, нема лепење, гледај. По-лесно, амин. Гледај, ватка. Сегде топ изпечен, топ.
Ова е мојата фритата, ствари одличен палео обрак. Поздрав до моите кросфит другарчиња. Не сме се виделе одамна, дечки. Фичо ќе продолжи од доја, се гледаме. Пробајте го мојов рецепт. Кажете ми дали е добар. Тагнете ме ако го направите. Кликнете лайк. Се гледаме за брзо. Чао.